Здравейте хора, аз съм Bobby's Games и вие гледате обещаното видео от мен, а именно топ 5 факта за мен. Но преди да започне тази класация, не забравяйте да ударите по един подкрепа и да се абонирате с камбанка, за да не вземате да изпуснете някои от видеята ми на Minecraft, Clash Royale или Trivador България. Също така, може да се абонирате и за общият ми канал с Мартина, Bobby's Martina DG, линк долу в описанието. Долу в описанието също намерите линкове към моят инстаграм, както и инстаграмът на Бобин Мартина БГ. А сега ви пожелавам приятно гледане. Пътешествието. Обичам да пътувам и да разглеждам различни места. В Барселона най-много ме впечатли архитектурата на Антонио Гауди. Парка, двореца, катедралата на Саграда Фамилия, както и къщата Каса Батло. В Италия съм бил в Неапол, разглеждал съм двореца Казерта, наричан още италианския Версай, както и градът Помпей, станал жертва на вулканът Везуви. Прямо отдали време на Колизеума, фонтана Ди Треви, площада Свети Петър, испанските стълби и много други. Посещавал съм остров Тасос, Халкидики и за кратко съм бил в Сърбия, а в Google Earth съм разглеждал още много интересни места. А сега е време да се върнем в България. Аз обожавам разходките в планината. Бил съм във всички големи български планини. Рила, Пирин, Витоша, Родопите и Стара планина. От планинските първенци съм се качвал на Витошкия. В други големи градове, освен София, съм бил в Сандански, Копривщица, Велико Търново, Пловдив, Бургас, Варна и много други. Любимият ми български град е Сандански, заради гледките, откриващи се към Пирин, заради минералните басейни, чистият въздух, както и отношението на хората към гостите на града. Споделете в коментарите, кои български градове искате вие да посетите. Интересите ми. В свободното си време се занимавам с видео, монтаж, снимане на видеа, четене на книги, разхождане след природата и плуване. Вече 2 години ходя на курсове по програмиране и се занимавам с разработка на 3D игри. В тази сфера познанията по математика са адски полезни. Ако не съм пред компютъра, разучавайки Adobe Premiere, се занимавам с Lego, от което имам прекалено много, но си купувам още и още. И като стана дума за Lego, съвсем наскоро бях в България Мол, където бяха изложени цели градове от известни серии, направени изцяло от Lego блокчета. Естествено, заснех и видеа от там, които ще можете да видите в края на видеото. Любимите ми предмети. Предметите, които са ми най-интересни в училище, са математиката и литературата. Както вече казах преди малко, математиката ми е страшно полезна в програмирането на 3D игрите. Колкото до другото нещо, литературата, тя просто ми е интересна, защото там са споменати някои доста интересни произведения. Например, Принца и просяка, където, както може да би сте досетили, едно просяче разменя позицията си с принца на Англия. Кажете ми и вие, кои са вашите любими предмети в училище, долу в коментарите. И не забравяйте, кажете защо. Филмите. Харесвам филми с супергерои, като например Аквамен, Лигата на справедливостта и естествено любимият ми Доктор Стрендж. Обожавам да гледам също така сериите за Карибски пирати, Стар Уорс, Пърси Джаксън. А за Хари Потър, мога да разказвам чак до утре. Освен голяма колекция от магически пръчки, притежавам и на метало, направено специално за мен, както и няколко хоркрукса. Проучванията ми на магическия свят доведоха до събирането и написването на книгата «Енциклопедия на Хари Потър», съдържаща в себе си всяка една магия или заклинание от книгите, филмите и сценариите на двата филма за фантастичните животни. Ако искате да научите повече за нея, пишете ми на ето този имейл, естествено ще го има и долу в описанието. Любимите ми игри. Както някои от вас може би знаят, ако следите канала ми, аз съм голям фен на електронните игри. Любимите ми заглавия естествено са Clash Royale, Monster Legends, Trivador България, както и естествено Minecraft. А ако искате да върнем тази супер готина серия тук в канала, ударете по един лайк и отидете на канала DPickle, линк долу в описанието, и му наспомете, че иска да прави нови видеа с мен на Minecraft. Освен това, ако ви се играе интересен и забавен Minecraft мап, отидете на ето този адрес, по възможност трябва да си изтеглите това приложение, Maps for Minecraft P, адресът ще го има и долу в описанието. И изтеглете мапа Find the Button Bobby's Games, а ако ви хареса, ще ви помоля да го напишете като коментар.
И така, хора, ако видеото ви е харесало, не забравяйте да ударите по лайк в подкрепа и да се абонирате с камбанка, за да не спъцате някои от интересните ми видеа. Долу в описанието ще намерите линкове към моят инстаграм, общият инстаграм на bobinmartina.bg, както и линк към канала на Стефчо или Дипикъл, където не забравяйте да наспамите чисто нови видеа с мен на Майнкрафт. Така, тук може да се абонирате, тук може да гледате предишното видео. Аз съм Bobby's Games и чао-чао!